И какво става, хора? Правя четвърти клип, където правя BMW-то, просто такъв е живота. Така, развалим се един маркуч, който е за въздуха. В предишния епизод бях обяснил и съжалявам за духалките, които духат отзад. Но се намери един маркуч и много благодаря на MCAR София, защото ми спасяват колата, разбираш. Чест нов маркуч, доволен съм. Ето е този маркуч, който е оригинален, нямам си никаква представа. Няма значение. Точно това е маркуча, който ми трябва. Стария маркуч е много втвърден и не влиза както трябва, където трябва да влезе. И така, в момента е 9:30, не ме интересува. Отивам да правя колата. Даже не ми трябват много инструменти, просто ми трябва... Ето тая кутийка може би ще ми потрябва. Зидърбант имам, това ще ми потрябва. Това ще ми трябва да се отключа колата. Работните обувки задължително. Значи проблема ми е, не винаги го прави, но наскоро се влуши. Почна да дърпа въздух повече. Да, даже ще изгасе. В момента е добре. Явно времето има значение. Но не е добре, леко става. Добре. Да, ето е там. Добре, бях стигнал свинската опашка. Не знам доколко се вижда. На места е напукан, много лекичко. Но е много твърден. Аз не мога да го огъна. Докато този с лекота се огъва. И момента на истината, дами и господа. Втори... Да, знам. Добре, очевидно имаме и друг проблем. Хора, значи сега какво ще правим? Всъщност първо да кажа какво става миналия път. Оправих колата. Оказа се, че всичките маркучи, които съм сменил, съм ги сменил на празно. Но всъщност имаше от едно място, където дърпаше наистина. И явно докато съм слагал маркуча, съм бутнал един кабел, температурния датчик и не можеше да запали както трябва. В крайна сметка пъхна кабела, всичко беше точно и колата вареше по-перфектно от преди, понеже съм оправил всички вакуум маркучи. И така, ще слагаме спортен вулан. Защо на 318, защото мога да си го позволя. В момента разбирам колко тежи това нещо, включително и ербега. Така че ще свалим някакво тегло. Да, поръчал съм спортния вулан, той вече пристигна. Само ми остана фланеца и затова в момента разгладам вулана, да видя диаметрите
и шлиците колко са на брой. Гледам как работят мигачите и ми беше много интересно. Важна е ето тази чупка за връщане на мигачите. И беше много интересно наистина как работят. Всъщност е нещо много просто. Това минава ето така и после го избутва. Също наобратно, минава ето така и после го избутва обратно. Мега просто. Също ми беше интересно това как се става с цялата електроника за ербега и за самия клаксон. И да, тук опира в плюс, минус, което е там. Това е другия кабел и така действа цялата система. Мега просто, просто трябва да се разгуби. Така, сега ще сменим свещите. Ще е късмет, ако не се ударя на 3 от 4 свещи. Определено има разлика. Най-трудната част беше да сложа кабелите обратно. Ако представяш, че камерата не ми харесва SD картата. Така може да ни запали както трябва в началото. Но са добре. Доста добре. Сети се разликата. Трябва да разглавям всичко това. Понеже сензора на ръчната спирачка ми пречи на лакътника. Така че знам как да го правя, просто нямам нужните инструменти в момента. Това е проблем. Ето този сензор тук. В момента съм с 4 шайби отдолу. Под болтовете. Така че ще ги махна и ще отида да изпиля това нещо, където е сензора и така ще се напасна както трябва. Червено, но не.